Добър ден, уважаеми зрители! Събота след обед е, аз съм Райна Манджукова и след двуседмично прекъсване отново сме заедно в ефира на вашето, надявам се, любимо предаване Облачеле бяло. Предаване, в което близо 60 минути говорим за нашите сънародници по света и за това какво ни свързва с тях. Преди да ви кажа за какво ще говорим днес, въпреки че повечето от вас вече го знаят от анонса, който сме пуснали във вестник Десант, както и на страничката на Облачеле бяло в социалната мрежа Facebook. Въпреки това, естествено, ще ви кажа за какво ще говорим днес, но преди това искам да ви честитя настъпването на първа пролет. Виждате, навън вече наистина е слънчево и светло. Дано да е слънчево и светло и в душите ни, и дано с първите слънчеви истински пролетни лъчи да дойде пролетта и в нашите души, да дойде пролетта и в нашата обична България. В последните предавания на Облачеле бяло интересните теми, интересните събеседници все не са ни оставили време да си поговорим с вас, с зрителите на Облачеле бяло. А зная, че вие също има какво да споделите с нас. Вие имате своите въпроси и към мен в студиото, а и към нашите сънародници по света, или пък сънародниците по света имат въпросите към България, тъй като Облачеле бяло е вашата трибуна, е мястото за вашите въпроси и за вашите мнения. Затова днешното предаване съм го посветила на вас, зрителите на Облачеле бяло, на тези, които сте в България или извън нейните граници. Преди това обаче, както винаги, ще обърна внимание на неща, които са се случили междувременно, докато не сме били заедно с вас. И всичките тези неща, за които ще говорим днес, са в връзка с това, което прави Облачеле бяло, а именно Облачеле бяло е в една или друга степен партньор и приятел на случващите се неща с българите по света или които имат отношение към тях. В началото на тази рубрика, която обикновено наричаме Българска мозаика и в която показваме случващо се по света, имам удоволствието да ви споделя, че конкурсът, националния конкурс за детска карта на света, живеем в глобализиран свят, на който конкурс Облачеле бяло е организационен партньор, по-скоро медиен партньор, в смисъл, че повечето или голяма част от хората, които са научили за този конкурс, лаская се от мисълта, че са научили именно от екрана на телевизия Скат на Облачеле бяло или от нашата страница в Фейсбук. И така, седмият национален конкурс за детска карта на света «Живеем в глобализиран свят», който е част от международния конкурс за детска карта на света 2011, е приключил. Участниците бяха разпределени в три възрастови групи от 9 до 9 години, от 10 до 12 и между 13 и 15 години. А победителите се излъчват във всяка възрастова група. Първа награда в този конкурс получава Кристиян Тончев. Тук искам да слушат много внимателно тези от вас, уважаеми зрители в България, които имат своите деца, внуци, племеници или просто близки деца в чужбина, защото голяма част от наградите са именно на нашите български деца в чужбина. И така, първа награда е на Кристиян Тончев, 8 годишен, от българско училище Джон Атанасов в Чикаго, САЩ. Неговата рисунка се нарича «Земя». И на Виктория Любка Пишманова на 12 години от българското училище в Лондон, Великобритания. Нейната рисунка е озаглавена «В глобалния свят мирът няма алтернатива». Втора награда заминава отново за Чикаго, училище Джон Атанасов. Тя се казва «Заедно всичко можем» и е на Мартин Димов, който е 10 годишен. Награда за творческа идея се присъжда на Гергана Петкова, 6 годишна, отново от училище Джон Атанасов в Чикаго. Изабела Лилчева на 12 години от училище Васил Левски в Валенсия, Испания. Тези от вас, които редовно следят Облачеле бяло, се сещат се за това училище. Включвали сме ги в нашето предаване, показвали сме какво правят те. И така, награда за творческа идея отива при Изабела Лилчева от Испания. За картографско съдържание наградата получава Вяра Петкова на 10 години от българско училище Джон Атанасов в Чикаго. «Прозорци към света» се казва нейната рисунка.
Стефани Георгиева на 11 години от първото българско училище Свети Иван Рилски в Мадрид, отново Испания. Извинете, не Мадрид, а Хатива. Това е клон Хатива на първото българско училище Иван Рилски с седалище в Мадрид. Стефани Георгиева получава тази награда и награда за тематична карта се присъща на Жанет Китова на 9 години, отново от българско училище Джон Атанасов. Уважаеми зрители, днес още не веднъж ще чуете за училище Джон Атанасов, защото в края на месец април предстои едно извънредно важно събитие, което ще се проведе в Чикаго и което е свързано с българите в чужбина и с българските училища в чужбина, но за това по-късно. В другите издания, в някои от следващите издания на Облачели бяло, ще имаме удоволствието да видим и рисунките на тези наградени деца. А сега минавам към една следваща тема, по-скоро едно следващо събитие, от което всъщност ми се искаше да започна, но предпочетох да дам възможност на първо място да бъдат децата. А това събитие е свързано с разкриването на още една неправителствена организация, по-скоро на един клон на неправителствена организация с наименованието Кръг Будител. Ето това в ръцете ми е списанието на Кръг Будител, председател на който Кръг Будител, председател на управителния съвет, познатият на всички вас, Пламен Павлов. Това е едно прекрасно списание, посветено на историята и културата на България, защото хората, които сме в този Кръг Будител, сме убедени, че културата и интелигенцията на България са тези, които могат да бъдат много полезни за възраждането на България, за нейното процъфтяване. Списанието излиза 4 книжки годишно и се издава изключително с усилията на хората, които работят в този Кръг Будител. Работят абсолютно безвъзмездно. Но всъщност събитието, за което исках да ви кажа, е учредяването на Кръг Будител, на клон на Кръг Будител в хубавия български дунавски град Видин. И това не е случайно. Декември месец заедно с приятелите от Кръг Будител направихме в Видин една конференция, свързана с запазването на културно-историческото наследство на Северо-Западна България. Конференция, която бе насочена към това да се привлече вниманието на огромната съкровищница от културно-историческо наследство, което притежава този край на България. А същия този край на България през последните години губи от своята жива кръв, губи от своята жива плът, защото голяма част от хората, живеещи в Видинска област и съседните северо-западни области, в момента се намират извън границите на България. Голяма част от тях са в Испания. Аз съм убедена, че в момента пред екраните на телевизия СКАТ има много-много видинли жители на Монтана, на Враца, на Мездра, които обаче ни гледат не от своите домове в България, а от градовете в Валенсия, Мадрид, Хатива и много други градове, както и в Кипър и така нататък. Иска ми се да ви покажа централното фолио на това списание, което благодарение на колегите, които го правят, а именно Соня Първанова и господин Пламен Крайски, наистина има невероятно послание. Светлина за българския Северозапад. Ето вижте как изглежда това фолио. Мен лично ме побиват тръпки само от вида на тази картинка. Вие ще ме попитате, защо предаването Облачели бяло се занимава с един регион в страната. Всъщност, едва ли ще ме попитате, аз вече ви отговорих, защото голяма част от жителите на тези области вече е в чужбина, но и по друга причина, уважаеми зрители. Защото Северозапада, Югозапада, Юга, Истока, всичко това са части на България. Всичко това е част от нашата България, за която ние трябва да се грижим, независимо къде се намираме и независимо с какво се занимаваме. И така на 23 март в град Видин бе учреден клон на Сдружение Будител. Имаме няколко снимки от това събитие. Почетен председател на видинския клон Будител е негово високо преосвещенство митрополит Домитиан, а председател, който ще бъде на ротационен принцип, изборен, е епископ Сионий,
човек, който е известен в момента, виждате негово високо преосвещенство, митрополит Домитиан, който така с открито сърце се съгласи да поеме тази почетна мисия на почетен председател и между другото каза, че той е в този кръг будител е по рождение, тъй като целият му род принадлежи към хората, които са се грижили за будния български дух. И отец Йони, пък, който е сегашният председател, първият председател на кръг будител, е също, виждате го в момента, в центъра, в средата на снимката, известен и със своето отношение към българите в чужбина, към това те да бъдат неразделна част от българската общност. Известен е с това, че когато беше ректор на духовната семинария в София, именно по негово време в семинарията се обучаваха за свещеници много български деца от Украина, Молдова, та дори от Чувашия. Така че мен ми се струва, че това пробуждане на гражданското общество във Видин непременно ще доведе до подобряване на положението в този край. Надявам се в момента да имаме връзка с госпожа Ирена Александрова, която е адвокат по професия, но на първо място е човек, който много боледува за своя град, който много обича своя град и иска той да заеме достойно място на картата на България и в сърцата на българите. Добър ден, Ирена, чуваме ли се? Добър ден, аз много слабо ви чувам. Така добре ли? Аз ви чувам чудесно. Да. Сега чуваш ли? Здравейте. Здравейте. Да, чувам ви. Не зная дали успяхте да чуете. Зная, че в момента нямате възможност да гледате скат. Анонсирах създаването на кръг будител, на клон на кръг будител във Видин. С две думи, защо решихте, че е необходимо да се направи това? Ами аз първо искам да ви поздравя както вас лично, така и многобройната българска аудитория на предаването Облаче ли бяло, разпръсната из цяла Европа и из целия свят. Искам първо лично да ви благодаря за това, че се отзовахте и на конференцията за културното наследство с личното си присъствие, с изнасянето на доклад, която се проведе през декември във Видин, както и дойдохте за учредяването на видинският клон на будител. Много сме обнадеждени, много сме укрилени и считам, че за Северозапада, в частност за Видин, започва едно голямо духовно пробуждане и започва ново начало в духовен смисъл. Ами за учредяването на клона мога да кажа, че това беше едното от знаменателните събития, на които беше виден домакин на датата 23 март. Учредители са 30 видински интелектуалци, художници, артисти, историци, журналисти, юристи, интелигенцията. Разбира се, основна роля, както вие посочихте, играе негово високо преосвещенство, видински митрополит Домитиан, който любезно прие да бъде почетен председател на сдружението във Видин, както и велички епископ Сиони. Обнадеждени сме много от активността на Българската православна църква. Поставяме си доста амбициозната задача сдружението във Видин да бъде генератор на различни културни инициативи, като например едно от нещата, които те първо ще лансираме, ще бъде възстановяването на Шекспировите театрални дни, чудесно, на различни пленери, фестивали, които замисляме да инициираме, да се случва, защото културният, духовният живот, той следва да бъде илюстриран и да бъде съпътстван от прояви, от събития, чрез които хората да бъдат съпричастни към духовни неща и духовни инициативи. Ирена, за никого вече не е тайна. Това са числа, които аз изнесох и на конференцията декември месец във Видин, че една трета от българската емиграция в Испания, например, в момента е именно от Северозапада. Убедена съм, че в момента те слушат много съграждани, много ваши съграждани в Испания, в Кипър, в Гърция, на други места. Какво би искала да стигне до техните сърца, до техните души? Аз благодаря за тая възможност. За другото много важно събитие исках също да говоря. Същия ден на 23 март, по едно съвпадение на обстоятелствата, а може би не, във Видин, се проведе и